Дадени са двучлена 10А минус 3 и тричлена 5А на 2 плюс 7А минус 1. Задачата е те да се умножат. Да извършим действието. Можем да кажем още да разкрием скобите. Трябва всеки член от първия множител да умножим с втория множител. Разбира се, може и по друг начин. Може всеки член от втория множител да умножим с първия множител. Това няма никакво значение. Обикновено гледаме да постъпим така, че да се получи резултата по-лесно. И така, нека 3 члена 5а на 2 плюс 7а минус 1 най-напред да умножим с 10а. Да запишем 10а по 5а на 2 плюс 7а минус 1. Към него трябва да добавим произведението на същия този тричлен с минус 3, т.е. минус 3 по 5а на 2 плюс 7а минус 1. После упростяваме. Как да постъпим при разкриването на първите скоби? Едночлена 10а трябва да умножи всяко от събираемите в скобите. Да започваме. 10а по 5а на 2. Колко е това? Коефициентите са 10 и 5. 10 по 5 е 50. А по а на 2 е а на 3. Така че тук се получава 50 по а на 3. 10а по 7а. 10 по 7 е 70, така че тук пишем плюс 70. А по а е а на 2. Остана 10а по минус 1, което е минус 10а. Сега да се прехвърлим на второто събираемо. По аналогичен начин, минус 3 трябва да умножи всяко едно от тези събираеми. Минус 3 по 5а на 2. Колко е това? Минус 3 по 5 е минус 15. И разбира се, приписваме по а на 2. След това минус 3 умножава 7а. Минус 3 по 7 е минус 21. Така че тук се получава минус 21 по а. Остана минус 3 да умножим с минус 1. Минус 3 по минус 1 е плюс 3. Почти сме готови. Остава само да огледаме в получения многочлен дали няма подобни едночлени, за да ги съберем. Това е единственият член с трета степен на А. Така че 50 по А на 3 приписваме. Има два члена, които изглеждат така. Число по А на 2. 70А на 2 и минус 15А на 2. Следователно, те са подобни и можем да ги съберем. Колко ще се получи? 70 пъти А на 2 минус 15 пъти А на 2 е плюс 55 А на 2. Има два члена, в които А е на първа степен. Това са минус 10А и минус 21А. Те също са подобни и можем да ги съберем. Да видим коефициентите им. Минус 10 минус 21 е минус 31. Тогава, когато съберем двата подобни едночлена, ще се получи минус 31 по А. Остана един свободен член. Него просто го приписваме. Плюс 3. И сме готови. Този многочлен е произведението на дадените двучлен и многочлен.